не снимам малко, хайде да. Айде бе, някой бой бе. Ама айде гледа ме снима, чо? А чо си пущаш капка, чо не? Айде. Аска, браво! Браво, като ножа! Браво! Лево десно! Айде до лево да ръка! Става се натам право. Браво, аска! Гледа, доле, как ти да купим? Що знае ли? Той бе, ами тук, как се леса. Ček. Пройба, че имаме и мен пътя ти трябва. Ай, пройба, може да се осмат. Аз, горе той. Аз, не науча, Завърши на към мене, Пере. Абе, да се научиш, може да се научиш. Ай, чай. Дай му. Може да се научи. И пак ще така, оп, без, оп, без, ай. И малко, ти много си му. Ай, на теме. Това само да изпуш да му пачкам. Ай. Абе, не, как тук, не главна, брат, тук. Тук, държи го за рачета, аз се държи го. Браво. Ай ме ги ножи. Ай, горе, Браво, браво. Айде, прекобратно, браво. Ай, и добре да прека. Добре ще не. Дай панче. Оклони се, браво. Оклони се, така. Ай, ще не има време. Ясно си, като са малко, Айде, помисли да казвам. Ученеш проект, може да се научи нас да направим, да? Първо така проект, лево дес. Така, лево дес. Аз. Ай, пръкнувай. Браво. Абе, лем да къде, бе? Ти го пробваш. Знаеш как бъде? Ай, тук. И това е баш ще стане. Тук. Това е като да не се регави. Не туда. Браво, гледаш, става да научиш ми. Айде. Само рък. Аз. Те така горе,